вашия кандидат членовете на асоциацията. Така. Сега, тая тема, аз ще ви кажа, ще се опитам да говоря кратко, да не е дълго и, както казах, господин Богоев, може по всяко време да ме прекъснете, да си кажете мнението, да сте съгласни или да не сте съгласни и така нататък. За това сме се събрали дискусия, няма да бъде лекция. И също така, аз ще се опитам да ви задам някои въпроси, може би, които да дискутираме по-късно и вие да зададете на всички останали. Кратко, т.е. това е съдържанието. Първо, какво е КСО? Накратко, тъй като всеки знае, така се е занимавал с това нещо. Има ли лицемерие в корпоративна социална отговорност? Втората част и третата част, КСО 2.0, аз го наричам така 2.0, това е концепцията за създаване на споделена стойност, чието автор е Майкъл Портър в 2011 година, Harvard Business Review. Какво е корпоративна социална отговорност? На български още го някои автори го наричат корпоративно гражданство, социална отговорност, обществена отговорност, лична отговорност, всякакви комбинации с думата отговорност могат да се нарекат и да влязат в тази категория отговорност на една организация към околната среда. Всяка модерна и стратегически ориентирана компания, както сте виждали и знаете, условно или е задължително от социална отговорност, тъй като бизнесът го изисква. Тоест, можем да приемем, че социалната отговорност е нещо като задължително условие за оставане в бизнеса. Не си социално отговорен, най-вероятно скоро няма да ти има в бизнеса. По-нататък ще кажа, че това е конкурентно предимство. Корпоративна социална отговорност има три... Може да приемем, че не участва в три страни. Това е различното и това е новото от предишните концепции. Предишните концепции, да кажем класическата маркетинг концепция, имаме компанията, имаме потребителите. Те си умеят някакви стойности, правят бизнес, развиват се и така нататък, докато в тази случая имаме и обществото като нов участник в бизнеса, тъй като говорим за бизнес. И приятел... Значи тя не е нова, тя е от 70-те години. Да, нали? Да, 70-те години. Не е да кажеш, че преди 2 години е измислена. Така. В 70-те година Милтън Фридман публикува първата статия, доколкото аз съм намерил за КСО, като по-късно ще ви кажа какво пише той. Приятел, че корпоративната отговорност има три разновидности. Първо, гледна точка на компанията, това е отговорност за печалба. Много ми харесва как на английски наричат for-profit organizations, тези, които работят за печалба. Без някакво такова ефемизми или някакво такова шикалкаване, директно за печалба работят организации, другите за not-for-profit. Отговорност към стейкхолдерите. Господин Богоев, как ще ги преведем стейкхолдерите? Хората, които имат интереси в нашия бизнес. Свързани с нещо с бизнеса. По някакъв начин им засягаме интересите. Положително или отрицателно? Не знам, аз превод, нали, обясняваме го, няма превод на тази дума на български, както и на бранд. Заинтересовани групи, като... Да. Заинтересовани, свързани и така нататък. Всички, които могат да бъдат повлияни в компанията или компанията може да повлияе от тях с бизнеса си. На трето място, отговорност към обществото. Специалното в този случай е, че и трите трябва да работят, и трите страни трябва да постигат някакво удовлетворение, някаква такава полза от този процес, от този начин на правене на бизнес. Или това може би трябва да бъде стратегия от типа win-win-win, т.е. печели потребителите, печели компанията, печели обществото. Казвам, трябва да бъде и на това акцентирано. Задължително между тях имаме отношения. Имаме отношения между компанията и потребителите. Компанията предоставя някакви материални блага, нематериални срещу пари или други продукти, т.е. тези две страни си обменят стойност и този трябва да получава печалба, т.е. трябва да получава удовлетворяване на някакви нужди и потребности. Третата страна, тя малко така би трябвало да се облагодетелства от отношенията между първите две, тъй като компанията предлага някакви продукти, които задоволяват нужди и потребности на потребителите. Потребителите ще купят точно от тази компания, не от друга, защото тя е социално отговорна и по този начин ще направят нещо добро за себе си и за цялото общество. И то в дългосрочен период евентуално. Тоест, тук е важно да, ако погледнем гледна точка на компанията, важно е да кажем и да осъзнаем, че компанията, за компанията, свързано с някаква социална отговорност, екологична или каквато и да е, в обществена полза, е допълнително конкурентно предимство. Coca-Cola за последните олимпийски игри дават, не знам как
какъв беше терминът, дават на Международния олимпийски комитет 80 милиона долара за организирането на последните олимпийски игри в Лондон. 80 милиона долара. Как мислите, дали са им излишни на Кока-Кола тия 80 милиона долара? Да ги дадат така. На Уорън Бъфет, който е един от най-големите акционери, дали са им излишни на 80 милиона долара? Дават ги, за да могат да свържат Кока-Кола с... т.е. Кока-Кола да се свържат с олимпийските игри. Това да бъде предимство, евентуално аз ще си купя кола, не Пепси, защото като си купя Кока-Кола, аз ще купя удовлетворението. Так, че подпомагам нещо, което само не бих могъл да постигна. Сам няма да бъда спонсор на олимпийските игри, повечето от нас няма да бъдат невероятно, но за сметка на това пък Пепси няма такова допълнително конкурентно предимство, няма с какво да се похвалят. Така че гледна точка на компанията е точно такава. Тя инвестира в нещо, прави някакви добрини, след това това трябва да се върне към нея, като допълнително конкурентно предимство на нейните продукти, услуги и така. И имидж на бранда и така нататък. Потребителят от своя страна си купува продукта, но той си купува и удовлетворението. Много потребители вече, ще ви покажа малко по-късно данни от изследвания, потребители купуват продукти, защото знаят, че те са свързани с определени каузи. Потребителите в Германия, в Англия, в Швеция, в Дания, в Норвегия и така, те са много по-социално ангажирани, гледна точка на това, че си купят продукта, който може да е по-скъп, но той е ангажиран и според тях е по-правилният продукт за обществото. Не само за него, но и за обществото е правилният продукт. И стоят много да си купувам и продукти удовлетворение, и задоволяване удовлетворение от каузата, която купувам. И която, пак казвам, ставам част от кауза, която сам няма да постигна. И последно обществото би трябвало да печели от тия отношения между компанията и потребителя. Най-вероятно компанията е инициирала цялата тази история. Да започне някаква кампания или нещо да помогне, да се включи и така нататък. Извадил съм един пример от сайта на Isuzu. Isuzu много добре и ясно са обяснили какво представлява тяхната корпоративна социална отговорност. Виждали се фигурата? Добре. Това са тези shareholders, свързаните страни. Ето вижте слушателите, правителството, местната общественост, бизнес партньорите, това са stakeholders, значи shareholders, собствениците, акционерите и така нататък. Това са лицата, от които ние трябва да получим подкрепа, за да се осъществява нашия бизнес. Те трябва да вярват, трябва да ни подпомагат и така нататък. За да се случи обаче това, да имат shareholders, свързаните лица, да изграждат така, да има добър имидж спрямо, да поддържат добър имидж спрямо нас, ние купуваме този имидж от тях чрез корпоративна социална отговорност. Компанията дава корпоративна социална отговорност, свързаните лица. На първо място ще подчертая от тези, не тези, а къде са потребителите, не ги виждам. Потребителите тук на първо място аз бих извел. На първо място те трябва да разберат, че имаме социално отговорна компания и така нататък. Мисля, че без така излишни подробности са обяснили и са дали много ясно какво представлява всъщност КСО. Обобщение на резултатите от 25 на 25 000 души от 23 държави. Това данните за това изследване взех от тази книга. Това е книгата на Филип Котлер и Нанси Ли и корпоративна социална отговорност. Не знам от коя година са наказват, от коя година са тези данни. И това е книга, която цялата чрез примери обясняват колко е добро нещо е корпоративна социална отговорност, как го прави една компания, как друга го прави, как една се е провалила и така нататък. А пък тази книга задължително трябва да се чете с тази. Съгласни ли сте? Черна книга на търговските марки на двама немци, тъй като късното има и друга страна, за която не сме се събрали да заговорим. Така, и това изследване показва, че 90% от участниците, от респондентите искат компанията да бъдат фокусирани върху нещо повече от началото. Не е ясно какво е това нещо повече, не може да се усетим. 60% казват, че формират впечатленията си за една компания на базата на социалната отговорност. Сигурно не само, но предполагам и това е едно от важните неща. 40% отбелязват, че реагират негативно или казват лоши неща за компании, които смятат, че не са социално отговорни или обратното. Са отрицателно, т.е. неотговорни, безотговорни. И 17% посочват, че избягат продукти на компании, ако смятат, че те не са социално отговорни. Вече в обратното на отговорни. Сега,
принципа бъди социално... Извинявайте. Няма да рестартираме нищо. Ех. Принципът бъди социално отговорен е, пак казах, има ултимативен характер вече. Тоест не е въпрос фирмата дали иска да бъде симпатична и затова трябва да бъде социално отговорна. Потребителите държат компанията, с които те правят бизнес, да бъдат отговорни. Един от първенците в социалната отговорност, това е компанията, която ние всички знаем, компанията McDonald's. Има бизнес в 160 от 204 държави в момента McDonald's. Това съм извадил съм примери от това, което те разпространяват като информация за тяхната корпоративна социална отговорност. При тях е систематизирано в 6 вида отговорност към обществото. И съответно техните инициативи, техните дейности, свързани с тези отговорности. Ето вижте, подпомагат, ето McDonald's дарява $1 на продажбата на всеки Big Mac на компанията Ronald McDonald Children's Charities. Тази кампания от 10 години те се създали и поддържат. Тя строи домове, къщи за семейства, които са пострадали от някакви болести или от бури или от нещо друго, или болни, семейства, които имат болни деца, ги настаняват там да живеят за сметка на McDonald's. Подарява им жилище. Даряват сандвичи на пожарникарите, изискват от техните доставчици да отличат жизненото пространство на кокошките, които те отглеждат от техните ферми. 40 квадратни сантиметра е сега минимум за една кокошка, колкото четох. 40 квадратни сантиметра е много малко, нали все пак. Преди са били сигурно на много по-малко. Или са били на 2-3 етажа, може да кажа. Виждал съм и такива клипове. Добре, сега, McDonald's много държат те да са корпоративно отговорни. Социално отговори, както искате отговори. Защо? Защото имиджът на McDonald's е лош. Съгласни ли сте? Лош имиджът, поради всеки може да каже защо или как. Така че те, за да си купят имидж, им се налага колеги да имат много отговорности, много пари да харчат, за да компенсират евентуалното имидж. Те да кажат, да, ние сме много зле, признават между другото време, че не всичко е наред при тях. Обаче ние сме, ето вижте какво правим, ние даряваме, строим жилища, подпомагаме, поедисваме чисти молици и така нататък. Всичко това са нашите активности, които между другото не за всичко компанията плаща. В някакви случаи служителите на компанията трябва да работят безплатно. Един ден работят така полза на късалото, което е безплатно, но задължително за тях. И още малко примери. Извадил съм примери от компании, които познаваме от Европа. Всички те имат с какво да се пофалят през последните години. За да балансират интересите на трите страни, често на отговорните компании се налага да решават в какво да бъдат отговорни и в какво не. И доколко също така. Още един пример. 2011 година, според изданието Хроника на филантропията, американските корпорации през 2011 година са направили благотворителни дарения, така са пресметнали, за около 14,6 милиарда долара. Това е не само дарение във вид на пари, в дарение във вид на продукти, работа, каузи и така нататък. Като през същата година експертите са от същата организация са изчислили, че компанията са нанесли вреди на природата, на хората в САЩ за над 100 милиарда долара. 14 милиарда долара са дали, вредите са за над 100 милиарда, така казват експертите. По-нататък, следващата година, Cato институт е изчислил, че американските компании са получили от държавния бюджет във вид на помощи, как го наречем това, която дава държавата заеми, но те не се връщат, никой ще им ги обобщава и така нататък. 100 милиарда долара е инвестирало правителството в бизнеса. Това дава само различни такива елементи, които може да се внесат малко в една логика. Дали правителството си плаща, за да има социална отговорност, после ако искате ви ми кажете, дали може да се мисли по този начин,
Дали друг въпрос, дали е възможно една компания да бъде изцяло социално отговорна във всичко? Това също така е спорно. Етиката, за да ви питам сега дали има лицемерие в корпоративна социална отговорност, две думи за етиката. Според Webster's Dictionary, етиката е дисциплина, занимаваща се с това какво е добро, лошо, с моралния дълг и задължението. Етичните принципи, специално за бизнеса, засягат всички функции на компанията, включително конкурентната борба, забрани се похвати, които нарушават принципите на почтеността в бизнеса. Или накратко казано, етиката, колеги, е това какво е добро и какво е лошо. Нали? Така пише. Не така пише, така е, защото ще ви дам пример. В Судан едно е етично, в България е друго етично. В Гватемала едно е етично, в ЮАР е трето етично. Или четвърто. Съгласни ли сте? Има ли? Може ли да се... Не точно, че си противоречат, но просто има разлика. Етиката е променлива, както и културата. Това са такива не твърди разбирания и понятия. И са зависимост от това най-точно да кажем, това какво е добро, това е етично. Така се пишат после и законите в страната, така са и неписаните правила и така нататък. И сега хъсъл и етика. Не е етично да приемам извиненията на информираните защитници на корпоративна социална отговорност, които се съсредоточават единствено върху доброволчеството на компаниите. Има много хора, които си казват, да, тая компания инвестира, прави добри неща, рециклира, защитава природата, животните и така нататък. Значи тя е отговорна компания. Но в същото време тая компания може да бъде безотговорна във всичко останало. Ето малко примери такива. Така че пак ще кажа, това е неетично. Да виждаш само доброто, което прави една компания, да не искаш да разбереш другото, защото това другото пак е публично, не е толкова прикрито. Информираните защитници на КСО според мен са неетични в техните разбирания. Ето един пример, който ми се случи на мен. Една служителка на голяма такава неправителствена организация ми сподели скоро, че се обадил менеджер на една от най-големите компании в България, на която ние сме клиенти. Поне една трета от нас сме клиенти. И казал, изпрати ми 10 сирачета да се усмихват на коледното парти на компанията. Като те са имали излежно отношение при това някакви, като условието било сирачета да са чисти и приветливи. Нали, да не да притесняват гостите и да създават такава лоша обстановка. Това само за пример да ви дам. Нали, това е една компания, която е много силно отговорна, за която става дума, по принцип. И сега какво е лицемерието? Според българския тълковен речник, лицемерие е поведение, при което злонамереност, неискреност и така нататък се прикриват под маската на чисто сърдечие, добронамереност. А пък синоними на лицемерие това са угодничество, ласкателство, неискреност, двуличие, фалш, измама, подлост, скритост и накрая най-добрите таксейщина и търтющина. Това казва търковния речник, какво означава думата лицемерие. Сега, има ли лицемерие в корпоративна социална отговорност? Споменахме вече за тази статия. Милтън Фридман още през 1970 година в една много известна негова статия, публикувана в New York Times, може да намерите в интернет, той казва, социалната отговорност на бизнеса е да увеличава своите печалби. В тази първа продължи статия той казва, че лицемерие КСО-то е лицемерна витрина на бизнеса. Тогава даже термина КСО не е съществувал по този начин. Той го говори за друг тип отговорност. За същото отговорност с други думи го обяснява. Това съобщение не е съществувало. Не, то беше най-модерното направление в развитието на маркетинга, социалния маркетинг. Да, да. И оттам се тръгна, нали? То се тръгна през социален маркетинг и се отиде в Corporate Social Responsibility. Тогава, между другото, още не е носител на Нобелова награда, както съм писал. Те сега ще вземат да му я вземат, че това е непопулярно изказване. Новата парадигма, да използваме тази българска дума модерна, е, че ти нещо е бая сбъркана. Води до негативи. Кое? Либералният модел на развитие на икономиката се оказа, че е малко мутика. Там има известни... Това е друг спор. Да. Друга дискусия. Със службите не е съставено. Не е съставено. Сега, само да добре последно да кажа, че Милтън Фридман, докато беше жив, преди 5-6 години някъде, починал, докато беше жив, се беше появил някъде в
в Венецуела, Куба, там Северна Латинска Америка, ако се беше правил, най-вероятно нямаше да се върне жив от тия държави. Вие ако искате, проверете в интернет защо. Това го обичате. Чили също много го обичаха. Така, и сега двете мои анкети, които аз проведох. Едното е на сайта на описание Твоят бизнес, където излезе за първи път за тази статия. Единственият въпрос беше, смятате ли, че има лицемерие в корпоративна социална отговорност. Това са резултатите, които са получени. 48% казват да, 25% по-скоро да, това прави 73% отговарят положително и 27% отговарят само не са между другото, само един. Не, колко са не? 9. Да, 9 само не, другите още мислят дали е така или не. И другата анкета, само с два отговора, тя беше проведена в LinkedIn и в Facebook, само с два възможни отговора, да и не. 270-80 човека отговори по тази анкета. Между другото, още отговарят хората, линковете си стоят. Още отговарят, мога да видя колко са. И в, специално в LinkedIn става много голяма дискусия в различни групи. До сега, може да са повече, но бяха към 130 коментарите по темата. Като интересни мнения, противоречиви, много хора не разбират въпроса или чуват как може да е лицемерно нещо, което е отговорно и е добро по условия. Имаме различни мнения. И сега малко анализи и коментари на тези данни. Все повече хора така се оказва, че се замислят и осъзнават какво представлява корпоративна социална отговорност. Много потребители осъзнават, че чрез тях компаниите осъществяват своята отговорност. Ако нас не няма и ние не купуваме продукта на една отговорна компания, ще тя първо без значение дали е отговорна или не, и второ най-вероятно тя няма да съществува, не може да остане на пазара, нали така, ще фалира. Тоест много потребители разбраха, че корпоративна социална отговорност е едно допълнително конкурентно предимство, което компаниите плащат, за да си купуват си буквално, да го създадат, ние да повярваме в него, то да влезе като част от елементите на бранда и като имидж в нашето съзнание за компанията. И ние на база на този добър имидж да си купим продуктите и да им се отблагодарим за парите, които те са инвестирали в КСО. И всичко това би трябвало да бъде в полза на обществото. И в много случаи е, няма да кажа, че не е. Хората разбират така. И сега една от моите тези е, колеги, че по-важно е компанията да осъзнае, че те са лицемерни и че има лицемерие в КСО, отколкото ние като потребители. Съгласни ли сте с това? За тях е по-важно стратегически, като са мисли. Те трябва да осъзнаят, че са лицемерни, а по-късно ще ги покажа и алгоритъма, как процедурата, по която се стига до лицемерие. Малко примери за компании, които са така популярни със своята отговорност. Ето, например, Raiffeisen Bank в България. Банката е подкрепила множество социално значими проекти, програми за обучение, спонсорира културни прояви, театри, концерти и така нататък. И същото време имаме повечето оплаквания от неетично отношение към служителите на банката. За неетично отношение към служителите или към клиентите? Към служителите. Аха. Да, тъй като КСО-то, това не го споменах, КСО-то е отношение и към служителите. Даже някой казва, че на първо място е по-важно компанията как се отнесе към своите служители, а след това към своите клиенти, като по-важни такива стейкхолдърс. Друг такъв пример е Intel. Много, може да видите на техния сайт, много кампании през годините те са организирали и спонсорирали. Постоянно набират SMS-и за някаква кауза, особено около Коледа. И същото време на годишните съмнения за неетично отношение към клиентите на компанията остават. Сега вече към клиентите на компанията, които са милиони, не знам колко са милиони, са много. Сигурно няма клиент, аз също съм клиент на Intel, сигурно няма клиент на Intel, който да не се е притиснал, да не се съмнява, че нещо има наредно. Съгласни ли сте? Ако не сте вие клиенти, други като до вас са, така че сигурно имам такова нещо. Пак това са обвинения, аз не давам наказателства, това се пише, се говори се по формулите, може да ги видите неща. Фикусофт Синтез е една голяма химическа компания, българска. Те организират национална кампания чистосърдечно от Савекс, заедно с Българското дружество за научно практикуващите лекари. Организират профилактични прегледи на възрастни хора и така нататък. И един така скорочен пример, тяхната кампания за пускането на пазара на продукта, лечения продукт с растителни мазнини Булка.
Нали вие сещате се за какво става дума? Аз имам и клипа имам тук, да ви подсетя. Е, снимам, моля ти. Като обвинението е това, че компанията, това е силно безотговорно отношение на компанията към, към нейните потребители, особено за подрастващи към подрастващите лица, които чрез рекламата възпитават своите ценности, своите добродетели и така нататък, от които след това евентуално ще преведат на хората, с които контактуват и така ще се развиват напред. Така че аз смятам, че това е силно безотговорно поведение на една по условия отговорна компания. Да, Тертър произвеждат, който е насочен към други, според тях, потребители и там рекламата е друга, същата компания, която вече е от... Също тази кампания съвсем случайно стана супер гениална, защото точно целвайки правилния пазар, стана супер говорено по всякакви начини и кампанията от нещо, което го направиха е така на тъшак, стана всъщност супер печелившо и удари точно където трябва. Получиха супер много безплатен пиар и продукта от това стана известен. Сега дали се купува или не, отделен въпрос. Но в същото време ние може да ги обвиним в безотговорност. Като погледнато от етична гледна точка или от така морална, ако искате гледна, което е продължение на етиката. Това е не, че като бизнес е лошо нещо и силно успеха е голям за тях. Но от етична гледна точка за мен това е безотговорно това поведение. Това много прилича на онази реклама на Каменица, по която предизвика съответно жалба срещу Каменица относно дискриминация. На жените. На жените. Една... Това е абсолютно същото. Една жена от Стара Загора осъди, да, тогава да. Не, на Загорка беше. Ми, на Загорка, може. Осъди Загорка. Така или нещо такова. Ако беше на рекламата. Ами. Чао, мъжете, какво беше, мъжете... Какво му трябва на един мъж? Какво му трябва на един мъж? Трябва на един мъж, да. Една добра бира и една жена ли нещо? Или... Да, той мисля, че лежеше под автомобила и една госпожица с къса кола отиде да занесе бирата. Така, говорихме за... Песата е какво му трябва на човек. Тоест, жената екс дефиницио се изключва от тезата за това, че е човек. Смисъл... Какво му трябва на човек? Да, точно че жената не е човек. Това е седи на заден план, като бекграунд. Който ако беше в САЩ, ще да ги съсипят. Там както е правото на прецедента, ще да... Така, видяхме Entel, Булка и още два примера. Coca-Cola, за която стана дума вечер. Ако отворите там тяхната sustainability, напишете Coca-Cola sustainability, ще видите не десетки, стотици инициативи в много държави, включително и България са десетки инициативи на Coca-Cola. И същото време обвиненията са, това е черната книга на бърговските мерки, проследява преследване на синдикати с отреби на смъртта. Става дума за Колумбия, където се произвеждат суровините за Coca-Cola. Това беше растението кока и семената на кола, друго малко хращи. От двете неща се прави екстракта на кола. В Колумбия, в плантации. Те са, не са на Coca-Cola плантации, те са на местни фермери, но Coca-Cola изкупува цялата продукция, само за тях работа. И когато някой служител, фермер, не фермер, служител в фермите, реши, че искат не 11 цента, а 12 цента на час, вече да ги се плаща, това може да го видите много подробно описано, има и клипове в интернет. Тогава така се случва, че водача на бунта, водача на профсъюзите или самия служител, най-вероятно изчезва, катастрофира, там нещо, отравя се, такива неща. Това последните години е така масова практика. И те са, вече знаят, че не трябва да искат 12 цента или повече. 11 цента си е цената. И това е, обвиняват Coca-Cola, затова не е местните там организации, ако че и натискат да го правят това нещо, невероятно. Следващите са McDonald's, които също са доста лицемерни. Видяхте много тези инициативи, включително и България. В същото време детски труд в Англия и китайските предприятия доставчици
експлоатация и катастрофални условия на труд в предприятията, прекомерното употреба на месо с отрицателни екологични и социални последици. Вие ще говорите за това след време на друга дискусия. Имах, тук не се появява, но имах един пример как това е друго. В Великобритания някакъв младеж е работил точно толкова, 72 часа е работил в... не са го пуснали да си отиде вкъщи служител на Макдоналдс. Така се е случило, че е работил. След това той е отишъл в психиатрия нещо. Не е издържал човека. Това е по-брутално сега, което виждате. Мерил Линч. Не знам, най-голямата или от трите най-големи банки в САЩ. 21 годишен стажар в Мерил Линч, след 72 часа в работен ден, е починал. Не са го пуснали да почива. Но в същото време, ако отворите сайта на банката, ще видите, че специално тази банка е много, много силно социално отговорна. Тя пести вода, пречиства водата, използва слънчева енергия, храните, които получават за техните служители, са специални биохрани и така нататък. Така че десетки инициативи, с които могат да се похвалят, но това нещо те не го обявяват официално. Логика и алгоритъм на корпоративна социална отговорност. Така като анализирах всички тези практики и двете гледни точки поне към едно и също събитие, стигна до извода, че има една логика или един алгоритъм, по който се случва корпоративна социална отговорност. На първи етап дейности, в които компанията може да бъде отговорна. Аз съм взел да кажем примерно 10 дейности, в които тя може да бъде отговорна. Може да пречиства, може да рециклира, може да съди дървета, може да така нататък. И избрана е да кажем дейност номер 4. Това води до допълнителни конкурентни предимства. Осъществява се някаква кауза, дали е крайна или безкрайна без значение. Това компанията се хвали с това нещо и води до допълнителни конкурентни предимства. Благоприятният имидж на компанията съответно води до повече и по-доволни потребители. Разпространява се слуха, че тази компания е отговорна. Както виждате в развитите така капиталистически пазари, това е много важно на компанията да е отговорна и да има такъв имидж. Това е силно конкурентно предимство. Повече хора научават за отговорността на компанията, което води по-късно, след озряване на пазара, което вече се случи в тези държави, води до това, че същите хора след много кратко време разбират, че компанията е лицемерна, защото тя има освен тази дейност, има още 10, по които може да бъде отговорна, а не тя си избрава една, по която да бъде отговорна и това само за това се хвали. Тоест за мен това не е късало, това означава късало, да избере една дейност, по която да бъде отговорна. Част от разбралите за лицемерието се разочароват и започват да разпространяват информация за това лицемерие в форумите и в интернет. Това води до влошаване естествено на имиджа на компанията. Компанията, за да компенсира на следващия етап, тя си избира нова дейност. Избира си дейност номер 7. И така, нова инициатива или подкрепя някаква чужда инициатива, нови конкурентни предимства за кратко време, евентуално ново лицемерие, защото това е 7 от 10, или 7 номер от 10 възможни. Всичко това отново достига води до негативи за имиджа, всичко това води на това компанията пак да си избере друга дейност, 8 примерно, която пак да бъде отговорни и така нататък. И това ми се струва, че се повтаря и се върти. Затова големите, те не че толкова искат да харчат пари и да влагат ресурси в това, просто им се налага да бъдат отговорни в много неща, че ако не, има някакво лицемерие, те да кажете, ама ние правим и това, и това, и това, и това. Не, че не сте прави, но просто ние да компенсираме с много добрини също. Или, колеги, ми се струва, мисля, че може да се каже, че лицемерието на тези компании от типа, да кажем, ако приемем, че един човек винаги лъже. Но само по една тема винаги казва истината. Само по една тема никога не е лъгал. Той смята себе си за честен, даже се гордее с това, че е честен. Съгласни ли сте? Има ли такава логика? Значи лъжи по всичко възможно, по една тема, точно той си избрал коя тема, никога не е лъжил. Никога не лъжи, значи е честен и се гордее и се хвали. Това е, така ми изглежда корпоративната отговорност. И пак ще кажа, проблема е в това, че те са избирателно отговорни. Т.е. компанията си избира от какво да бъдат отговорни. Никой не им налага отвън. Налага им конкуренцията, но те все пак си избират какво да бъдат и доколко да бъдат отговорни. И друго нещо, забелязал съм, че отговорността е кратковременна. Рядко има компания, която да се е свързала с нещо за повече от 2-3 години. После идва нещо друго, по-модерно, защото другите са направили нещо на пазара, което сега не трябва да върви. По него трябва да имаме допълнителни конкуренти предимства или да компенсираме такива на конкурентите. И така нататък, той си има една неустойчивост, няма стабилност на отговорността на компанията. Което ме води до извода, че най-вероятно отговорността на компаниите
може да се опише като някаква буквално комуникационна кампания. Искаме да постигнем някакви комуникационни ефекти, но това не става само с реклама, трябва да има нещо, с което да подплатим рекламата. Той ще инвестираме някакви пари или време или усилия в нещо, за да може с това нещо, с тия успехи да се хвалим. Т.е. рекламата да не е празна, да не е само така да покажем колко е стилен или колко е ефтин или нещо друго. А да има някаква нещо, което звучи значимо на потребителите. И пак ще кажа, потребителя си купува не продукта, т.е. не само продукта, а си купува и удовлетворението от каузата, която подпомага. Т.е. аз ще си купя кола, а не Пепси, защото ще си купя удовлетворението, че колко кола подпомага олимпийските игри. Докато Пепси, не знам, те може нещо друго да подпомагат. Ако човек иска да подпомогне нещо друго или някакъв футболен отбор, той ще си купи продукта, който спонсорира някакъв футболен отбор, примерно. Това е логиката. Тоест, това е буквално обличане на някакъв костюм, на някаква такава представителност с цел, най-важното ще подчертая, постигане на допълнителни конкурентни предимства, които естествено са кратковременни. Кратковременни, защото и конкурентите ще ги изкопират, ако това е успешно. Съгласни ли сте? Сега не всеки ще спонсорира с 80 милиона долара на олимпийските игри, но ще почнат да правят нещо друго, което на местния пазар е по-евтино и по-ефективно. Извинявам, обаче Coca-Cola срещу ти 80 милиона долара, тя получава право да... Да, изключителен спонсор. Само те имат, значи ето това, което казва, то не е вярно. Само в категорията за алкохолни напитки, само Coca-Cola е спонсор. В категорията Panasonic, това категория, не знам, но само Panasonic са спонсор на олимпийските игри. В категорията коли е само Hyundai, в категорията банки беше само Alpha Bank. В категорията е кой си, само един. Макдоналдс също са, да, в тяхната си категория. И последното, вариант за преодоляване на корпоративна социална отговорност. Майкъл Портър написва една статия през 2011 година, която се казва Created Shared Value. Той казва, не всички печалби са еднакви. Печалбите, водещи до социална цел, представляват по-висока форма на капитализма. Това създава позитивен цикъл на компанията и води до обществен просперитет. Неговата идея е малко по-сложна от тази на КСО, но много голяма степен преодолява лицемерието. Значи вижте сега да разгледаме двете концепции. Това е стандартната концепция за корпоративна социална отговорност. При нея ценност е да се прави добро, да има филантропия, собствена инициатива, не външен натиск или натиск от правителствата. Това буквално директно не е свързано с максимизиране на печалба. Не е задължително това да бъде до печалба. Може да не доведе до печалба. Може имидж да доведе, но да не доведе печалба, което не е добре за компанията. И ефектът е ограничен от екологичния отпечатък и бюджета на КСО. Най-вече от бюджета на КСО, за КСО. Докато ССС, създаване на споделена стойност, е неговата алтернатива. Накратко ще ви кажа, той предлага компанията да се свързват само с такива неща, които директно водят до печалба. Сигурно се отпада лицемерието тогава. Аз ще подпомогна, сега ще дам 5 примера съм извадил от него. Ще подпомогна нещо, но това директно ме ще не доведе до печалба. Не до имидж и така нататък, директно пари ще влязат в касата на компанията, защото аз съм инвестирал в нещо и съм направил някаква добрина. Като ценностите тук са ползите за компанията спрямо разходи за компанията. Създаване на споделени, повишаване на конкурентоспособността на компанията. Пряко свързване с увеличаване на печалбата. Така и това би трябвало да доведе до увеличаване на качеството и по-добри конкурентни предимства. Сега, ето примери, които той дава в неговата статия. Компанията Johnson & Johnson инвестира в програми в полза на своите служители. В една от тези програми 2/3 от служителите на компанията, които са били пушачи, са спряли чрез тази програма, са спряли да пушат. И това е спестило на компанията за следващите 15 години, е спестило 250 милиона долара здравни разноски със служителите на тази. Така са го изчислили, тъй като не знам колко им струва кампанията, но това е икономията, която ще дойде. Тоест, това е директна печалба, така погледнато. Втори пример. Walmart, чрез намаляване на упаковките и съкращаване 100 милиона мили от маршрутите на своите камиони, Walmart намалява въглеродните емисии и спестява 200 милиона долара собствени разходи за бъдеще. Exxon Mobil непрекъснато прави дарения за подобряване на пътищата в държавите, в които работи. И така също намалява своите разходи и време. Apple Computer, вече не са компютъри, извинявайте, само Apple, дарява компютри на училище и по този начин увеличава използването на техния хардвер и софтуер, който е допълнителен към това, което са подарили, защото той не работи с каквото и да е, трябва специални софтуери, специални периферни устройства. Също прави Microsoft с тази програма, която и в България сега